за нейните родители да бъдат живи здрави. Също така иска да поздрави Чичо си и Ташунко и за лелята Фида. За Шрика, за Илия Седика, за Мария също поздрави и за всички гости, които са въжили виновниците, най-вече малката принцеса Фелис. Хайде, брат ми! Фарис! Поздрава специално за вълки диняк. Всичко си имам и няма спиране, казва. Сам съм го постигнал, за моята жена живея и за моите деца, и за бащата Павли Железния, и за майката, сакадем во Стефчо вълк единяк. Също, за своята скъпоседна съпруга, за Вени. Също за своите две деца, за Стиван и за Марая. Всичко си имам, сам съм го постигнал. После, брати. От никой нищо не съм вземал, но на всеки съм дал. И приятели имам, но вече не ги виждам. И направя за студио Видео Краси, телефоните не вдигат, когато звъня. Я ща с тем, чо права. Хей! За вълки ти някого. А той си да поздрави най-вече малката принцеса Фелис. Сто пъти за Фелис, принцесата. Меромя ке, меча беге, осага да вам обивава. Ашурма ромие, ашурма мачие, пари дромене, ай, ме кажа. Пари стелки и най-вече за яното, за Илия Седика. И да мисля малко, брати. Пари дромене, кажа ма, е пари стелки. Осев чун те керела, пане воме, другата варианса, брат ми. Те керел, а така. Пане воме, те ано, яша сев чун, яша прала. Темпо, брат ми. Оп, оп, оп. За вълки диняк специално. Това е момчето, човека за сто човека, за Стефчо специално, за вълки диня. Лесене ровня ке, лесене чабеге, и за цялата фамилия, ти ги на баба. Аринене-не-не, пасе, чак, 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 арго правико. За Порше Карера, 23-та година, на 0 км. Това е
Zeljan, na nivo kilometri kurse. Karam si purseto, žena mi napred na sedjavka. Kam studenski grad, ja sa veljane osem tika. A ne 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 ne, za Stefčo be, za Iljan be, ajde prala be. За върша кариера 2023 година 2 км това Илян се тика. Браво!